Георги Златинов получи приз за локално действие с национално значение на годишните награди за доброволчество. Точно така. Всичко започва в село Делчево, край Гоце Делчев, с един млад мъж, въоръжен с торби за буклук и захранван от убеждението, че докато тънем в буклуци, не можем да претендираме за нищо по-стойностно. Повече сега за каузата и за наградата, която получи, ще ни разкаже самия той, Георги Златинов. Включваме сега. Здравейте! Здравейте! Благодаря ви още веднъж за поканата за участие и възможността да покажем на повече хора в България какво всъщност правим тук в Гоце Делчев. Надявам се да ги запали към нещо по-добро и да им вдъхне малко надежда към едно по-добро бъдеще за всички нас. Важно е да има и повече доброволци като вас, хора, които се заемат с такива кампании. Кажете ни какво означава за вас този приз. Отличен сте сред доброволците на 2023 година. Аз от дълги години се възхищавам много на организацията Time Heroes и днес да имаме възможността да бъдем отличени от тях е голяма чест за нас, защото те организират ежегодно такива церемонии за връчване на награди за доброволци и да бъдем редом сред най-добрите в България е нещо огромно за нас, особено от един малък град като Гоце Делчев тук, но мисля, че това, което правим е доста добро и мисля, че носи хубави неща за всички около нас. Кажете сега, успяхте ли да запазите тази чистота около вас? Понеже всички сме свикнали кампании да изчистим за една седмица, събираме се целия блок, изчистваме и след 2 дни отново тънем в боклуци. Вие успяхте ли при вас това да го направите като традиция и да бъде чисто най-важното? Мисля, че подходът ни, който е дългосрочен и бавно и постепенно да постигнем този успех, даде желания резултат, защото това го правим вече в рамките на 13-14 месеца и даваме много гласност на нещо, което се случва, за да може хората лека по лека да свикнат с новата действителност и да оценят това, което се е случило, защото сме изчистили неща, които са от десетилетия трупани. И мисля, че това им дава някакси друга перспектива за отношението ни като общество към природата и към бъдещето за напред. С колко хора доброволци започнахте акцията в самото начало и колко вече сте, колко хора успяхте да привлечете към тази идея? В началото започнах самостоятелно, дълго време бях сам в началото. В момента вече са участвали над 1000 души, като около половината от тази цифра са дечица, което е основната ни цел, защото те, когато се научат на правилния пример, ще го спазват това винаги и мисля, че формулата ни дава много добра перспектива за бъдещи успехи. Как обаче ги събирахте тези хора? Свързваха ли се по някакъв начин с вас, през социални мрежи? Как от останали ставаше контакта? По-скоро от останалост са се свързвали с нас, защото аз публикувах в социалните медии малко по-рядко в началото, но хора се свързваха с мене от различни места и от различни градове и села наблизо и имат много силно желание, защото на всеки му е дошло да гуша от това и се радва да участва и да допринесе към нещо добро с дори малко от своето време. Сега Народното събрание прие на първо четене Закона за доброволчеството. Знаем, че за него се говори от много отдавна колко важен е той. Какво означава това за вас, доброволците? Защото проблемите са, че не можеш да отидеш да си доброволец, ако трябва да бъдеш на работа. Работодателя не му харесва тази идея. Как ви определяте тези действия на парламента? Аз харесвам личното участие на човек в проблемите около нас, защото когато някой друг се грижи за чистотата, примерно, това е просто един елемент. Когато някой друг се грижи за нея, ние не я оценяваме по такъв начин, докато ако ние лично участваме в почистването, след това то ни става мило и си го пазим като наше, докато в момента е малко, сякаш всичко останало е чуждо и не го пазим. Във връзка с новия закон, мисля, че първоначално, както всеки един друг закон, има доста негативни реакции в началото и след това мисля, че хората биха свикнали с нещо такова добро, което е полезно за всички. Заразно ли е доброто, в крайна сметка, когато виждаш, че някой не си изхвърля боклука във вашия случай, някой, който отива и помага, за да стане по-чисто наоколо? Мисля, че е заразно. Мисля, че личният пример е най-заразен, защото всеки може да говори, обаче друго е да се изцапа човек сам, да отдели от своето време и въпреки атмосферните условия, защото много често
вали, кално е мокро и всякакви други неприятности, нищо не е спирало. И въпреки това ние го правим и мисля, че хората виждат, че стоиме силно, твърдо зад каузата, която мисля, че е много заслужаваща това нещо. И хората се влюбват в това нещо и започват дори по-малко да спазват правилното. Споменахте обстоятелствата. Трудно ли е да бъдеш доброволец в България и какви са следващите цели, които сте си поставили? Ще продължават ли акциите? Да, смятаме да продължават акциите, обаче тук при нас вече няма нужда повече от чистене толкова много. Имаме няколко района, които са останали като малко по-широк периметър. Сега всички дружно заедно ще трябва да поддържате това, което сте сътворили и средата, която сте направили. Да, стъпка 2 от плана ни е да затвърдиме това и да го разпространим малко повече сред подрастващите, за да може те да се научат на правилното и вече да не се връщаме обратно назад към старата реалност. Разкажете ни за тези 13 месеца, как започнахте, отново да припомним, и дали някак си хората, първата седмица бяха 10 човека, втората казаха, ма това трябва да го направим 20. Имаше ли такава лавина от доброволци и в последния месец общо взето да има повече хора, отколкото буклук, например? В началото доста трудно хората приеха тази идея, защото като всяко ново нещо, то не е много установено и реакцията на хората беше, че всяко нещо за 3 дни ще отшуми, както всичко се случва често около нас. Но аз бях твърдо убеден да покажа на всички, че трябва да се застъпим за природата и да покажем истинското отношение към важността и в нашия живот и да покажем постоянство в делото си. Относно броя на хората, които се включвали, постоянно се е увеличавал и се радвам, че и много млади хора и проявяват интерес към това нещо, защото е много важно за тяхното бъдеще също. Направихте ли равносметка за всички тези месеци? Колко боклуци успяхте да съберете? И можем ли да се научим като общество да изхвърляме отпадъците си там, където им е мястото, в кошчетата за боклук, а не някъде на улицата? Определено може да се научим. Има няколко начина да се коригира това поведение, но мисля, че лека по лека може наистина да израснем като нация и да бъдем за пример на целия свят с най-малко само с чистотация и с много други неща може да го направим, както сме го правили в миналото. И вярвам, че ако се тръгне правилно от училище и от семейството, може да постигнем тези успехи, дори много да ги затвърдим и да не се налага повече да говорим за такива теми. А за равносметката? Направихте ли такава равносметка? Какво успяхте да почистите? Почистени са милиони квадратни метри, събрани са над 8000 чувала отпадъци, като това е огромно количество. На цифра не знам хората дали могат да си го представят лесно, но това са тирове отпадъци. Просто аз лично, въпреки че всичко е минало през мен, също не мога да си го представя като обем така на куп. Но радвам се, че всичко това вече не трови почва, вода, земя и всичко друго и че всички тези неща са направени от си място вече. И мисля, че това е една добра стъпка за по-добра България. На финала, мислехте ли си да се откажете, когато виждахте всякакви перипетии, през които се изправите, или в крайна сметка за това е важно да бъдем така винаги с поглед напред, че трябва да се работи и да се върши нещо? Това нещо съм го започнал последните 13 месеца чистиме публично, т.е. с публично оповестяване с доброволци, иначе тези неща ги правя самостоятелно 6-7 години. Никога не съм си мислил, че ще бъде лесно и не съм си мислил да се отказвам. И защо го правите? Защо от личното си време чистите? Ясно е, че всеки чисти в къщи, но средата, която ни заобикаля, Гоце Делчев, града, защо? Защото изпитвам силна болка, като виждам реалността, в която живеем и никой нищо не прави. Какво искате да кажете на финала на нашия разговор на всички онези, които се чуят дали да влязат в една такава кампания, дали да се включат, дали да станат доброволци? Само като се замислят, вие какво бихте им казали? Дори да не участват в такава кампания, може да го направят в собственото свободно време някъде на приятно за тях място, но ако участват в такава кампания, мисля, че плюсовете са много повече, защото ще се запознаят с нови хора, ще си прекарат хубаво няколко часа и мисля, че няма да съжаляват. И ще са свършили едно добро дело. Да. Огромен подарък за себе си и за природата.
Много ви благодарим за това включване.